Град Солун, велик Христов угодниче и славен страдалче, свети Димитрие, който източваш за света милост от миро, на теб възпяваме похвални песни, почитайки твоята свята памет. А ти, като имаш дразновение пред Господа, избавяй от всякакви беди нас, които вярно ти зовем. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченича и чудотворче, Творецът на ангелите и Господ на силите, те яви доста чудни, ангел в плът, крепък мъченик и могъж застъпник на верните. Като прибягваме към Твоето застъпничество, ти принасеме радостни песни. Радвай се, звезда блестяща на църковното небе, радвай се, светилниче, озаряващ света с чудеса. Радвай се, непоколебим стълб на вярата. Радвай се, несъкрушим щит на християните. Радвай се, светло украшение на Тесалия. Радвай се, преславна похвало на Солун. Радвай се, съгражданин на апостолите. Радвай се, съжителю на мъчениците. Радвай се, защото приемаш молбите на онези, които ти се молят. Радвай се, защото се молиш на Бога за всички нас. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Виждайки себе си бездетни, твоите благочестиви родители прилежно се молиха на Бога да им даде чедо. Всевишният прие техните молитви, спомни си милостите, които правеха на бедните, и им дари Тебе блажени. Затова с веселие въззоваха към Бога Алилуя. Имайки божествен разум, като дарено от Бога чедо, ти си се погносил от езическите прелести мъдри. Възлюбил благочестието на родителите, ти си възлизал от сила в сила по стълбата на добродетелите и си придобил Божията благодат, която изпроси да получим и ние, които те почитаме с такива песни. Радвай се, молитвен плод на благочестиви родители. Радвай се, наследниче на тяхното благочестие. Радвай се, развеселил мнозина със своето раждане. Радвай се, от майчината от роба осенен свише от благодатта. Радвай се, благоуханен крин на девството и нетлението. Радвай се, осветен по душа и тяло. Радвай се, вместилище на Божиите дарования. Радвай се, от младини презрял идолослужението. Радвай се, възлюбил дори до смърт истинното богопочитание. Радвай се, защото със своето благочестие си угодил на Христа. Радвай се, защото по Неговата благодат си принесъл много плод. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Силата на Всевишния те направи, Димитрие, храбър в битките, страшен за враговете и именит за всички хора. Затова злочестивият цар Максимиан ти повери град Солун и ти заповяда, като суетно мъдруващ, да гониш християните, пеещи на Бога Алилуя.
имайки благоприятна ревност по благочестието, явно се изповядал Христа пред неверните, прехвалени, и се ги научил да вярват в Христа и да му се покланят, и си бил за солоняните, като втори Павел, с когото ти зовем. Радвай се, скъпоценен бисер на Христовата църква! Радвай се, украшение на твоя град! Радвай се, носил в сърцето си божествена ревност! Радвай се, победил коварството на мъчителите! Радвай се, изобличителю на идолската прелест! Радвай се, посякал тръните на идолопоклонството! Радвай се, учителю на благочестието! Радвай се, наставниче по пътя на спасението! Радвай се, недостъпен за видимите и невидимите врагове! Радвай се, непобедим Христов войне! Радвай се, свети Димитрие, славни велико мъченице и чудотворче! Обзет от буря, от зли помисли, нечестивият цар се смути, като узна, че ти всечестни, като верен Христов раб, привеждаш към вярата в Него, съкрушаваш идолите и учиш солоняните да славят Трисветото Божие име и да му пеят Алилуя. Като чу Димитрия, че Максимиан дишаш ярост срещу теб, идва към Солун с молитва и пост, си се подготвил за мъчение и си заповядал на Луб, твоя верен слуга, да раздаде всичките ти имения и земни богатства на бедните. Затова те възхваляваме и с любов ти зовем. Радвай се, защото не си се оплашил от заповедта на мъчителя. Радвай се, защото си раздал всичко, за да придобиеш Христа. Радвай се, сметнал за нищо суетната слава на този свят. Радвай се, получил небесна слава от Христа, нашия Бог. Радвай се, защото състрадаваш на всички просещи помощ от теб. Радвай се, бърз застъпниче на намиращите се в нужда. Радвай се, обогатителю на бедните. Радвай се, застъпниче на сираците. Радвай се, помощниче на убогите. Радвай се, хранителю на гладните. Радвай се, свети Димитрие, славни велико мъченице и чудотворче. На богоотечна звезда си се уподобил, Димитрие, и дразновено си проповядвал слънцето на правдата на обзетия от тъмнина цар. Затворен от него в тъмница, ти като в светел черток, си славословил Христа, нашия Бог, пейки му с веселие, Алилуя. Врагът ненавиждаш доброто, като видя, че скоро ще завърши течението на твоя подвиг. Раздиран от завист, се устреми към теб в образа на скорпион, а ти си го потъпкал и си видял във велика светлина ангел Господен, укрепяващ те и подаващ ти райски венец. Затова приеми от нас, земните, този малък венец от похвали. Радвай се, тръба възвестила Христа Бога на неверните. Радвай се, свирало, услаждащо слуха на верните. Радвай се, защото си развеселил небесните жители със своето мъжество. Радвай се, утешен от свят ангел в мрачната тъмница. Радвай се, като мъченик, наследил пресветъл черток на небесата. Радвай се, победил в плът безплътните врагове. Радвай се, разкъсал като пая жена техните козни. Радвай се, приел светъл победен край. Радвай се, увенчан с венец от царя на славата. Радвай се, сподобил се с двойна благодат от него. Радвай се, придобил велико дразновение пред Него. Радвай се, свети Димитрие, славни велико мъченице и чудотворче. Проповедникът на злочестието Максимиан
се радваше, че неговия силен борец Ли убива християните. А блаженният Нестор, не търпейки това безчовечие, като изпроси благословение от теб, мъченице, отиде и го прободи със своето копие, пеейки на Бога Алилуя. Озарил Солон с просвещението на истината, свети, преди теб си изпратил при Господа Нестор чрез посичане от нечестивите. И сам по заповед на царя си бил избоден с копия за Христа, пред когото помени и нас, които спомняме твоите страдания и ти зовем. Радвай се, укрепил Нестор с твоите молитви за победа над Ли. Радвай се, приел след умъртвяването на Ли мъченическа смърт заедно с Нестор. Радвай се, защото за прободения на кръста за нас с копия си бил избоден. Радвай се, защото след смъртта си бил съпътстван от ангел със слава на небесата. Радвай се, прибиваваш душата си в незалязваща светлина. Радвай се, ликуващ с мъчениците и с всички светии. Радвай се, покров на славословещите те с песни. Радвай се, молитвениче, за почитащите твоята свята памет. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Като искаше да получи благословение от теб, страдалче Христов, блаженният Луб след твоята кончена взе пръстена ти и твоята риза напоена с кръв и чрез тях извърши много чудеса и знамения и бе посечен с меч, за да пее с теб и Нестор на прославения в Троица Бог Алилуя. Като съзиждаше нов храм за теб, досточудни, изцеленият от теб Леонти намери в земята твоите свети мощи, източващи миро, с благоуханието от което се изпълни целия град и множество болни се изцелиха. Затова изцели и облагоухай и нас, които ти зовем. Радвай се, от младини възлюбил благоуханието на добродетелите. Радвай се, от младенчество придобил ангелски нрав. Радвай се, съсъд на благодатта. Радвай се, храм на непорочността и честотата. Радвай се, защото Господ направи в теб жилище с Отца и Духа. Радвай се, защото Той прослави твоите мощи с нетлението на благодатта. Радвай се, защото от тях се източва благовонно миро. Радвай се, защото чрез тях подаваш освещаване и изцеление. Радвай се, защото благоухаеш по-силно от нард и смирна. Радвай се, защото чрез твоето благоухание премахваш зловонието на страстите. Радвай се, осветил с твоята кръв земята и твоите дрехи. Радвай се, защото с твоите язви лекуваш язвите на душите и телата ни. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Странно и дивно чудо си извършил пред чудни на човека, който строеше твоя храм. Навръщане от дома той взе плащеницата с твоите свети мощи и като по сухо премина буйната и пълноводна река. Затова на прославения в теб Бог със сърце и уста възпяваме Алилуя. Преизпълнен с гореща любов и усърдие към теб, Леонтий съгради втори храм в твоя чест, свети, в своето отечество Илирия, и там, както и в Солон, множество болни и страдащи от нечисти духове се изцеляваха по твоите молитви и ставаха много други чудеса. А ние с удивление ти зовем. Радвай се, силен застъпниче, на прославящите те с любов. Радвай се, чуден покров на градящите храмове в твоето име.
Радвай се, подателю на здраве! Радвай се, изцелителю на недъзите! Радвай се, защото спираш течението на кръвта! Радвай се, избавил епарха Марин от струпи и гнои! Радвай се, защото чудодействаш със своята дреха, както Павел с убросите от снагата си. Радвай се, показал на Леонтий път по сухо през реката. Радвай се, защото буйните реки ти се подчиняват. Радвай се, защото духовете на злобата бягат от призоваващите Твоето име. Радвай се, защото по Твоето ходатайство се уповаваме да се запазим от вражеските навети. Радвай се, защото по Твоето застъпничество вярваме, че ще се избавим от всяка беда. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Всяко ангелско естество се удивлява, свети Димитрие, на великото дразновение на Твоето дело. Когато Господ искаше да предаде Солун на враговете и ти се яви ангел, заповядващи да оставиш града, не си го оставил, славни. Затова сподобил се с ужасно видение и люстри, с трепет възгласи Алилуя. Многоречивите вити не могат да разберат как пленените някога девици, когато избродираха Твоя образ, свети, за княза, който ги бе пленил, внезапно бяха грабнати от теб и поставени пред Твоя гроб, където се извършваше бдение в Твоя памет. А ние, благославяйки Господа за теб, с умиление ти зовем. Радвай се, пострадал за истината дори до кръв на земята. Радвай се, предстоящ с дразновение пред Божия престол на небето. Радвай се, защото оттам изпращаш потребното на верните. Радвай се, защото освобождаваш призоваващите те в беда. Радвай се, защото скоро помагаш на намиращите се в скърби. Радвай се, защото Господ милостиво чува твоите молитви. Радвай се, неизчерпаем кладенец на чудеса. Радвай се, неоскъдняващ източник на знамения. Радвай се, освободителю на пленените. Радвай се, укротителю на варварската дързост. Радвай се, защото изпращаш утешение на печалните. Радвай се, защото подаваш радост на скърбящите. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Като искаше да спасиш твоя град от глада, си се явил Димитрие в морските пристанища и острови, заповядвайки на имащите пшеница да плават с нея към Солун. Затова избавени от смърт чрез теб благодарно пееха за теб на Бога Алилуя. Несъкрушима стена си се явил за твоя град, богомъдри, и непобедим защитник на всички, които те призовават, защото така благоволи за теб Творецът на небето и земята. Затова научи и нас да ти зовем. Радвай се, велик любителю на милосърдието. Радвай се, състрадателен грижовниче за бедстващите. Радвай се, защото спасяваш верните от глад. Радвай се, защото ги запазваш от нашествие на врагове. Радвай се, избавил много солоняни от горчиво робство. Радвай се, спасил ги от пагубни язви и от всяка вреда. Радвай се, воеводо, непобедим в мъжеството. Радвай се, войни, никога не оскъдняващ в сила. Радвай се, защото побеждаваш всички, устремяващи се към твоя град, както Моисей и Амалик. Радвай се, защото прогонваш другородците като Самсон. Радвай се, защото подаваш на верните царе победа над враговете. Радвай се, защото помагаш на христолюбивите войни в битките.
Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче! Всяка песен е недостатъчна прехвални, да възпее сиянието на Твоята слава и величието на Твоите чудеса. Защото когато цар Юстиниан пожела да има в Софийския храм частица от Твоите мощи, от Твоя гроб излезе огън срещу изпратените от Теб, за да им забрани да се докоснат до Твоята рака. Затова със страх и удивление въззоваха към Бога Алилуя. Като светозарна звезда за намиращите се в тъмницата на неразумието те виждаме, свети. Защото на служещия при Твоя гроб Онисифор, обзет от тъмнината на светотатството, два пъти си се явил и си му забранил да краде свещите, запалвани от верните пред Твоите мощи. Затова с благоговение ти зовем, радвай се, живял свято преди своята мъченическа кончина. Радвай се, прославил се с чудеса след смъртта. Радвай се, защото жив почиваш в града с Твоите мощи. Радвай се, защото чрез тях извършваш чудеса като вечно жив. Радвай се, защото разтваряш правдата с милост. Радвай се, защото гориш с ревност по славата Божия. Радвай се, защото запазваш непрекосновени Твоите свети мощи. Радвай се, защото изгаряш като мълния дръзващите да се докоснат до тях. Радвай се, вразумителю на съгрешаващите. Радвай се ти, който наказваш светотатците. Радвай се, подаващ освещение на усърдно благоговеещите пред тебе. Радвай се, облагоухаващ с миро вярно почитащите те. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Благодат си получил, Димитрие, да изцеляваш всеки недък и всяка язва у хората. Подай изцеление и на нашите души и тела, за да пеем благодарно на Бога, дарил ни за помощник и целител от Тебе, Алилуя! Възпявайки Твоите чудеса, те облажаваме досточудни дразновено изповядал Христа Бога пред нечестивите. Прославяме Твоята мъченическа кончина, почитаме Твоята памет и Ти принасяме радостни песни. Радвай се, ревностен последователю на Христа Спасителя. Радвай се, мъжествен подражателю на Неговите страдания. Радвай се, защото прославяш Бога с небесните сили. Радвай се, защото се молиш за света с царицата на небето и земята. Радвай се, защото даряваш на верните многоцелебно миро. Радвай се, защото изцеляваш разслабените по душа и тяло. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. О, свети великомъченице и верни угодниче Христов, Димитрие Мироточиви, приеми от нас това малко славословие в песни и моли Христа нашия Бог да се всели и да благоухае в нашите сърца светинята на православната вяра, да се умножава в живота ни елеят на добрите дела, да не угаснат нашите светилници в полунощния час на срещата с небесния жених и да се сподобим заедно с теб да му пеем във вечното царство. Алилуя! О, свети великомъченице и верни угодниче Христов, Димитрие Мироточиви, приеми от нас това малко славословие в песни и моли Христа нашия Бог да се всели и да благоухае в нашите сърца светинята на православната вяра, да се умножава в живота ни елеят на добрите дела, да не угаснат нашите светилници в полунощния час на срещата с небесния жених и да се сподобим заедно с теб да му пеем във вечното царство. Алилуя!
О, свети великомъченице и верни угодниче Христов, Димитрие Мироточиви, приеми от нас това малко словословие в песни и моли Христа нашия Бог да се всели и да благоухае в нашите сърца светинята на православната вяра, да се умножава в живота ни елеят на добрите дела, да не угаснат нашите светилници в полунощния час на срещата с небесния жених и да се сподобим заедно с теб, да му пеем във вечното царство. Алилуя! Творецът на ангелите и Господ на силите те яви досто чудни ангел в плът, крепък мъченик и могъщ застъпник на верните. Като прибягваме към Твоето застъпничество, Ти принасяме радостни песни. Радвай се, звезда блестяща на църковното небе. Радвай се, светилниче, озаряваш света с чудеса. Радвай се, непоколебим стълб на вярата. Радвай се, несъкрушим щит на християните. Радвай се, светло украшение на Тесалия. Радвай се, преславна похвало на Солун. Радвай се, съгражданин на апостолите. Радвай се, съжителю на мъчениците. Радвай се, защото приемаш молбите на онези, които ти се молят. Радвай се, защото се молиш на Бога за всички нас. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Дивни воеводо на град Солун, велик Христов угодниче и славен страдалче, свети Димитрие, който източваш за света милост от миро, на теб възпяваме похвални песни, почитайки твоята свята памет. А ти, като имаш дразновение пред Господа, избавяй от всякакви беди нас, които вярно ти зовем. Радвай се, свети Димитрие, славни великомъченице и чудотворче. Молитви към свети великомъченик Димитрий Солунски. Свети и славни великомъченице Христов Димитрие, бърз помощниче и топъл застъпниче за прибягващите към теб с вяра. Като предстоиш дразновение пред небесния цар, изпроси от него прошка на нашите съгрешения и избавление от всепагубни язви, трус, потоп, огън, меч и вечни наказания. Моли неговата благост да помилва този град, тази обител и всяка християнска страна. Ходатайствай пред царя на царуващите, победа над враговете на православните християни, на цялата православна страна, мир, тишина, твърдост във вярата и преуспяване в благочестието. А на нас, почитащите Твоята честна памет, изпроси благодатно укрепяване в добрите дела, тъй като вършим благоугодното на нашия Владика Христос Бог, да се сподобим по Твоите молитви, да наследим небесното царство, където вечно да прославяме Него с Отца и Светия Дух. Амин. Свети великомъченице Христов Димитрие, предстоейки с дразновение пред небесния цар, изпроси от него прошка на нашите съгрешения и да се избавим ние, окаяните, от всепагубни язви, огън и вечни наказания. Моли неговата благост да помилва тази енория, този дом и нашия свят храм, нашата света обител. Изпроси ни благодатно укрепяване в добрите дела, тъй като вършим благоугодното на нашия Владика Христос Бог тук, да се сподобим по Твоите молитви, да наследим небесното царство и там да прославяме Него с Отца и Светия Дух във вечни векове. Амин. Трупар, Кундак, К.
канон в чест на свети Димитър Солунски. Велик поборник в бедите, Вселената те намери страдалче, побеждаващ народите. Защото посрамил гордостта, нали, вдъхновил си за дразновен подвиг Нестор. Тъй, свети Димитре, Христа Бога моли да дарува нам велика радост. Със струите на твоята кръв, Димитрие, Бог ти дава сила непобедима. Обагри църквата и запази невредим твоя град, защото на него си утвърждение. О, мъдри Димитре, като предстоиш светло пред Божия престол, не ни забравяй, моли се за нас, окаяните, които странници в тая земя, съзерцаваме днес твоите велики дела и те възпяваме, като се надяваме силно на твоето застъпничество. Чуй сега, славни Димитре, твоите бедни раби и се смили над тях. Ние сме се отлъчили далеч от твоя светъл храм, но сърцата ни горят и дълбоко купнеем да се поклоним един ден на твоята църква с твоите молитви. Защо, о, мъдри Димитре, само ние, твоите бедни раби, да сме лишени от твоята красота и от любов към Създателя, да бродим из чужди страни и градове и да страдаме от суровите войници на езичниците и еретиците.